Здравейте! Много се радвам да ви видя. Много ми е приятно да видя отново приятели, които не сме виждали отдавна и въобще толкова много хора. Знаете, че се наложи да затворим регистрацията и много колеги не можаха да попаднат, което от една страна направихме, защото е важно всеки, който днес е тук, да се чувства добре, уютно, да има своето място, да можем да се приобщаваме взаимно и да можем да водим този не лек, но и не толкова тежък разговор за нашето ежедневие, за трудните, ежедневни, конфликтни неща, които все пак са много човешки, тези неща, които се случват в класната стая. Така че до година наистина, както каза госпожа Кастрева, в по-голяма зала. За какво, какво искам да започна по пътя към закатеренето към върха? Виждате, че аз ще стигна само до първия базов лагер. Аз ще говоря за това какво е приобщаващо образование, приобщаваща педагогика и приобщаващо общество. Така ли съм? Аха. Извинявайте, аз с технологиите. Не. Така. Добре. Света отива на зле. И това няма нужда да го доказвам или да ви разказвам защо. Виждаме ежедневно нещата се променят и не се подобряват. Много колеги, много изследователи, както икономисти, така и образователи, така и социолози, така и политолози твърдят, че всъщност образованието е единствен изход. Аз съм съгласна с тях, не знам дали вие сте съгласни, но за много държави ниската грамотност и липсата на образовани хора представлява сериозен проблем, който затваря като че ли завинаги кръга на бедността. Няма нужда да ходим във всички държави, достатъчно е да погледнем нашата прекрасна страна с прекрасни хора, в която въпреки това парадоксално като че ли грамотността започва да пада в последните години. Както госпожа Конде каза, има огромен брой деца, които не присъстват в училище. Някои физически, някои ментално, деца, които не могат да намерят, да научат. И да, получавайки образование и нов хоризонт и идея за своя житейски път, за това къде те, какво те всъщност могат да правят с живота си, така че да са полезни на себе си и на другите, затварят кръга на бедността, мизерията и конфликтите, които все повече идват и при нас. Ако искате, вдигнете ръка, ще ви помоля да вдигнете ръка тези от вас, които имат в класа си дете, което подозирате, че е обект на лошо третиране в къщи, подозирате, че идва гладно на училище, има семеен проблем, или има здравословен проблем, или има поведенчески проблем. Моля, вдигнете си ръцете. Впечатляващо е, благодаря ви. Смятате ли, че всички тези деца могат да намерят своето място в училище, така че да бъдат наистина приобщени и да имат, да получат образование и някаква смислена цел в живота си, която освен това да могат и да постигнат? Смятате, така като гледам, добре. И хубавата новина е, че това всъщност зависи от нас. Защото ние сме тази приобщаваща общност в страната, която днес е тук в почти пълен състав и зависи от нас, наистина от нашите ежедневни действия. Лошата новина е, че също зависи от нас. Така че ние трябва да направим това да се случи. Така. Приобщаващо образование. Тук има две думи. Приобщаващо и образование. И ако ми позволите, има времена, в които образование е по-важната дума и има времена, в които приобщаващо е по-важната дума. И даже няма да ви питам кое време е сега, защото си говорих с доста колеги още преди да започнем. Сега е време за приобщаване. Спешно е.
Така че ние можем да се фокусираме върху това какво значи да приобщим всички деца в класната стая. Това е и смисъла, това е и дефиницията на приобщаващото образование, за което всички хора преди мен говореха. Всяко дете, независимо от неговия проблем, дали това е увреждане, затруднение, различен майчин език, поведенчески проблем или временен някакъв семеен, такъв като развод или смърт семейство, трябва да се чувства прието в училище, за да може да учи. Същото обаче, с още по-голяма сила, зависи за всеки един учител. Защото само подкрепения учител може да подкрепя и да приобщават. Ако няма учителски екип, ако няма подкрепата на управленски екип в училище, ние трудно можем да раздаваме себе си до безкрайност на децата. Така че това са две свързани неща, които наистина не могат да бъдат отделени. Направи ми впечатление на една международна конференция за приобщаващо образование, бях наскоро, и там говори председателя на бразилската мрежа на учителите. Знаете, че бразилското образование последните години дърпа много напред, така с скокове. И той каза, че те имат три основни принципа, които следват в тяхната работа и в изграждането на техни политики. И те са социална справедливост, социална справедливост и социална справедливост. И сега това може да ви звучи много популистки, но какво значи социална справедливост? Това значи богатствата, възможностите и привилегиите в едно общество да са разпределени равномерно. Ние нищо не можем да направим за разпределението на богатството в България. Нито, вероятно, и за привилегиите. Но възможностите и равномерното им разпределение, в случая при това всяко дете да може да получи образование и някакъв път пред себе си, някакъв шанс, това зависи от нас. А след равномерното разпределение на възможностите, идва равномерното разпределение на благата и привилегиите. И тогава можем да кажем, че имаме социална справедливост и едно социално общество. Ето това е една много позната схема, вероятно, която сте виждали. Тук моя колега Стефан Стефанов я нарисува отново. Дали равномерното, еднаквото разпределение на благата е социална справедливост или адекватното, така че всички да получат еднакъв достъп, е социална справедливост. Защото този принцип го правим и в приобщаващото образование. С някои деца работим повече, да, но това е, за да могат да получат същите шансове на образование, които и техните съученици. И вярвам, ще се съгласите, че когато говорим за приобщаващо образование, всичко зависи от гледната точка. И това са някакви, може би, малки промени в нашия мироглед, който ние правим ежедневно, когато говорим за приобщаването на всички деца, но те са много важни. И една такава е богатството на разнообразието. Например, ние влизаме в клас и ние сме учили, а и учебните програми са направени така, че там очакваме три еднакви редици средностатистически деца, за които са направени нашите учебници. Обаче това никога не е било, не е и няма да бъде, още повече сега. Всъщност, когато влезем в класната стая, ние виждаме една неподредена група от най-различни и много ярки индивидуалности. И ние трябва да можем да работим не само с всяко едно от тези индивидуалности, но и с всички тях като група. И нещо повече, принципите на приобщаващата педагогика и на приобщаващото образование съветват и поощряват да изградим хубава, здрава връзка с всяко едно от тези деца, колкото и да са трудни и различни. Вчера си говорихме с професор Чини и той цитира едно много голямо изследване, което доказва директна връзка между нивото на директна корелация между нивото и качеството на връзката учител-дете и успехите на детето, академичните му успехи. Тоест, без това децата трудно учат. Ако не се чувстват добре, не учат добре. Дали различието е богатство обаче? Това е тази различна гледна точка, която искам да ви дам. Защото обикновено нас ни натоварва. Ние не знаем какво да правим с това различие в клас. Не сме обучени и то ни плаши. Ще ви дам два примера, които ми се струват показателни. Те са от България, от тук са. Единият е една учителка,
е разделила децата на групи от по 5 и им дава много сложна задача да направят връзката между дроби и проценти. За целта те разполагат с пластелин, бобени зърна и царевица. Не е лека задача. В едната група, казва тя, това, което имам, е отличничката на класа, едно детенце, което изостава с разбирането на материала и въобще в развитието си, и три други деца от класа. И нали, давам им задачата, групите започват да работят и веднага нали, детето отличничката предлага някакво решение. Тя заглобява нещо, започва да го обяснява. И понеже в моя клас, казва тя, децата се грижат едно за друго, тя пита нали, детенцето, което по-трудно се справя, разбрали. То казва не. И тя обяснява пак, нали, по-друг начин, разбрали. Не. Но той се чувства достатъчно спокойно. Тя обяснява трети път, по по-различен начин, и той пак не разбира. И след това тя просто нали, отива детето, потупва го и казва, нищо ще разбереш другия път. Това е смисъла, защото това дете няма да разбере сега, но ще разбере другия път, утре, другия месец, до година. Обаче другите три деца, те са разбрали завинаги. Тази нелека връзка, която аз така и не съм запомнила, между дроби и проценти. Така разнообразието е богатство. Втория пример е от тук, от един квартал на София. И то е в един клас има едно детенце от Афганистан. И той е тук само с чичо си. И общо взето, или Вуйчо, мисля, че беше, и общо взето се справя доста трудно. Нали, няма приятели, малко английски, малко български, с госпожата говорят през няколко езика, но няма приятели и общо взето и не учи, не се чувства добре. И един час госпожата го моли да излезе на дъската, нещо да разкаже за себе си, това не потърва. Тя казва, нали, можеш ли да си напишеш името на твоя език? И неговия език е Дари. Дари е версия на персийски език, която се използва в Афганистан. И той е нелесен език. И той нали, си пише името и след това пише имената на майка си, на татко си, на брат си, на сестра си. Госпожата казва, искаш ли да напишеш имената на някои съученици? Искате ли? Те казват да и той пише. Нали, Ива, Мария, Наталия, много интересно, на Дари. Децата се заинтригуват, защото тук има много условности и особености в този, както и в персийския, и той ме обяснява, тук е точка, там е запетайка, така се свързват, обаче после се пишат различно, в резултат на което едно дете нали, от първия ученика, леле, ма всички ли в Афганистан на този език пишат и говорят, ами да, тогава, вие в Афганистан сте много умни всички. Което е супер, разбирате ли, и не е супер само за това дете, което след това започва да учи в класа. Супер е за целия този трети клас, който след това много трудно ще му кажеш, че в Афганистан живеят само талибани. Защото те вече имат друго. Така че разнообразието може да бъде голямо богатство, когато знаем как да го използваме. Така. Покамвам ви за още една лека промяна на гледната точка. Или може би вече парадигми, т.е. доста по-голяма промяна. Ние в България сме много и даже и тепърва навлизаме в тази милосърдно-християнска парадигма. И без да го осъзнаваме, и без това да е лошо, това не е лошо, ние казваме, о, милото, нали, то има право да е в клас. Като о, милото, е дете беженец, дете с увреждане, дете с затруднение, дете, чиято майка е починала. То винаги е милото. Дете от различен етнически происход. Защото така някак си функционира нашето общество. Когато го правим напълно несъзнавано и без да правим нещо лошо, ние чувстваме, че правим добро. Ние чувстваме, че сме добри. По този начин обаче с о, милото и той има право да е в клас, ние поставяме себе си над. Другата парадигма, в която всъщност сме в 21 век, е тази на равните права. Всички сме равни. Всяко едно дете и всеки един човек има право да бъде в училище, точно колкото и другите деца. Детето на количка, детето с различен етнически происход, детето, което е гладно и няма обувки, има също толкова право, колкото и другото дете. И това е съвсем различно, защото то не ни поставя над. Но ни задължава да се погрижим то да има равен достъп, така както и другите деца, да облекчим неговото учене също.
И това не е цитат от България, но ми е много любим от едно дете на 12 години. Защото да, всички деца, независимо от своите затруднения и увреждания, трябва да се сблъскат с живота, такъв какъвто е. И да, не винаги училището е много приятно преживяване, не само за децата, но и за нас възрастните, когато сме там, но такъв е живота. Въпросът е да сме жертва и да го, на живота и да го живеем, а не на нещата, които ни правят различни. Така че вие сега, аз ви ги предложих тези няколко промени в гледните точки, вие си казвате, да, добре, това е така, окей. Нали, ясно е, обаче какво? Как да работим с трудните деца в клас? Как? И тук, всъщност, моят въпрос е, дали наистина? Защото всъщност, едно е да ги разберем на когнитивно ниво, да, така е, това е много, това са хубави сравнения. Съвсем друго е да ги усетим и да ги живеем ежедневно в клас, защото това са много различни неща в поведението. И ето, ако ми позволите тази волност, приобщаването е като отслабването. Тук сме много жени в залата и предполагам на всички ни се е налагало по някакъв повод така да отслабнем. И за това знаем. И за това тази индустрия, която продава хапчета и кленови сиропи, аз съм пила зелено кафе един месец и прочие такива чудодейни средства, печели милиарди всеки месец. Защото някой ти обещава, че бързо, с някакви упражнения, с един учебник, с едно обучение и ти ще знаеш как. Ако е за приобщаващо образование, за отслабването ще отслабнеш. Но ние всички вътре в себе си знаем много добре, че всъщност, за да отслабнем наистина, няма чудодейно хапче и рецепта, а трябва да променим себе си и начина, по който приемаме себе си и своето тяло, трябва да го харесаме, трябва да ходим три пъти на фитнес или да спортуваме два пъти седмично, трябва да намалим определен тип храни, трябва да променим хранителния си режим и така за цял живот. И това е. Няма друг начин. Така е и с приобщаващото образование. Няма рецепта и няма лесен път, но усилията си струват, наистина. Тогава, когато разберем, че можем да го направим и наистина си повярваме, че ние можем да работим с всяко дете и да намерим пътя към него. Защото иначе няма как да стане. И няма да стане бързо, но трябва да стане от нас и от промяната в самите нас. Защото какъв е учителския идеал? Дали според вас това е една много красива класна стая, която е боядисана от родителите в нашия случай, и е добре украсена и е направена прекрасно, и децата седят вътре, 25, и тихичко пишат, има ред и дисциплина, или е нещо друго? Давай, да. Ами, не, това е по-скоро този идеал е, когато срещнеш един пораснал човек на улицата, който някога е бил твоето трудно дете в класа и той или тя ти каже благодаря ви, че променихте живота ми. Много ти благодаря, Стив, понеже колегата е бил учител. И баба ми, дядо ми, но аз не съм учител. Много малко съм била в класната стая. Мисля, че е така. И мисля, че точно този учителски идеал премества много отвъд този изпит, тази матура, тази класна стая, нали, нашата цел. Нашата цел е да дадем на тези деца живот. Нали, с всяка работа, с всяко влизане в класната стая, ние работим с 25 бъдеща. И всъщност това някак променя и работата ни, и усилията, които трябва да се положат. Така че, приобщаваща педагогика. Още от 80-те години на миналия век, много изследвания започват да текат във всички държави, които въвеждат приобщаващото образование. И се променят, нали, те изследват как влияе средата на детето, отделната работа с детето. Много налични са, може да ги видите, имате хубава статия и във вашите папки. Но това, до което последно се стига, едно от последните силни теоретични и практически направления се нарича приобщаваща педагогика. Тя дори е и учебен курс в някои университети.
не у нас, надявам се скоро и у нас. Съвсем набързо, приобщаващата педагогика отхвърля някои неща, с които ние работим ежедневно. Тя отхвърля идеята, че децата имат фиксирани възможности. Тоест, той толкова си може, не. Приобщаващата педагогика отхвърля, че сегашното учене на децата може да предвиди бъдещия им потенциал. Не може. От теб нищо няма да излезе, казваме ние. Напротив, може всичко да излезе от това дете, стига да се работи с него. И че интелигентността може да се определи чрез тестове, основани на логически или математически умения, т.е. чрез IQ тестове по начина, по който ги познаваме. Защото има 10 типа интелигентности или може би вече са открили 11-та и изследването и мерането на интелигентността на само една от тях не може да определи цялата личност. Вместо това тя твърди, че капацитета на всяко дете да учи се променя, че това, което учителя избира да направи или да не направи днес в клас, в настоящето, може да промени капацитета на детето да учи в бъдеще и че нищо не е неутрално. Когато сме в класната стая, нищо, което казваме, правим или гледаме, не е неутрално за децата, които са там. И всичките тези твърдения са доказани с изследвания. Има три ключови теми в приобщаващата педагогика, които са, те са и основи на тази магистратура, която аз гледах, че сега в момента е много популярна, например в Шотландия. Те са разбиране на ученето, т.е. как учат децата, новите начини, по които те учат, типове интелигентност, стилове на учене, начина на работа на мозъка, разбиране на социалната справедливост, това, за което говорихме, за достъпа на децата. Някои деца идват на училище, но за да го направят, това е огромно усилие. Те имат нужда от подкрепа. Кой има достъп до училище и кой има достъп до начина на учене и как можем ние да помогнем така, че горе-долу да го изравним. И третото е превръщане в активен професионалист. Няма, както казахме, рецепта. Няма лесен начин това да стане, но вече знанието е достъпно. Работа в групи, работа по проекти, визуализиране на материалите, ролеви игри, всичко това има място в клас. И това са, това търсенето, намирането, измислянето, срещането с детето преди той да влезе в училище, ако знаем, че той има някакъв поведенчески проблем, да го въведем само в класната стая, да свикне, да сключим с него договор, например. Всичко това е ролята на активния професионалист, който проактивно работи и което е основна част от приобщаващата педагогика. Мога да ви разкажа една игра, един пример за как се учи В и В, както приобщаващата педагогика го разбира, или С и С, няма значение. Има 4 маси в класната стая, на 4-те маси, децата са разделени на 4 групи, на всяка маса има отделна задача. На първата и всяка група деца върви, нали, от маса на маса и изпълнява задачата. На първата маса имаме един огромен лист хартия, флипчарт или такава опаковачна, на която в две колони децата се канят, се подканва да напишат думи, които са за В и които са за В, двете колони. Нали, всички деца написват, отиват на втората маса. На втората маса има един голям списък, много дълъг списък с съществителни и те трябва отпред да напишат В или В пред всеки. Отиват на третата маса, там ги чака голяма купчина от хартийки или картончета, на които има думи за В и за В и те трябва да ги разделят на две купчинки. И на четвъртата маса има някаква игра, да кажем, такава бордова, като не се сърди човече, свързана с тема. Всички групи се завъртат и след това госпожата закача на дъската двата листа и всички, целият клас може да види резултата от своята дейност. Всеки един участва, никой не е изключен, всеки има възможност да се включи, всеки има възможност да получи подкрепа и този принцип се научава завинаги. Не е по-сложно и не отнема повече време, но е различен начин. Тоест, приобщаващата педагогика не иска да слага ударение или финанси или ресурси върху определено дете или определени деца, а да разшири наличното, така че да включи всички в него. И само за да ви поздравя с една моя любима карикатура, ако вече се замислихте, че това е твърде сложно, изглежда твърде сложно, но понякога така е само в началото, а след това цялото усилие си е струвало и се изплаща многократно. И съвсем последно, приобщаващото общество
или социалното приобщаване, онова общество, в което всеки се чувства на място, има план и го изпълнява, е онова, в което субективните фактори или аз и обективните фактори или средата, хората около мен, училището, селото, града, държавата, се срещат с правим нещата заедно, с съвместните неща, както ние днес правим нещата заедно. И тогава там, в тази пресечна точка, се случва социалното приобщаване, което е приобщаващото общество. И не знам дали обърнахте внимание вече, но и в трите сфери вие имате съществена роля. Много ви благодаря.